Ако тренираш редовно, знаеш колко важно е възстановяването след натоварване. Сега си представи, че има нещо ново, което може да ти помогне точно с това. И то се нарича водородна вода. Казват, че само няколко глътки водородна вода могат да намалят умората и да подобрят хидратацията, но все пак остава въпросът дали тя наистина действа. Затова нека се опитаме заедно да разберем каква точно е истината. Здравейте, аз съм аватарът на Силвия и днес ще ви разкажа за едно интересно изследване, което тества ефекта от водородната вода върху възстановяването на организма след спорт. В проучване, проведено от Университета на Малайзия, участват 14 бегачи. Половината от тях приемат водородна вода, а останалите получават плацебо, като след това всички спортисти минават през 2 теста на пътека за бягане. Учените измерват сърдечната честота, усещането за умора и различни кръвни показатели, за да проследят ефекта върху възстановяването след тренировка. Резултатите са обещаващи. Участниците, които пият водородна вода, показват по-добро възстановяване, по-добра хидратация и най-важното, не се наблюдават каквито и да било странични действия. Въпреки че приносът на водородната вода за повишените спортни постижения е трудно измерим на този етап, тя определено може да бъде ефективна, безопасна и естествена добавка към всеки тренировъчен режим. Аз съм аватарът на Силвия и обещавам, че във всяко видео с мен ще научавате все по-интересни и полезни неща, свързани с ползите от водородната вода за човешкото здраве. За още полезна информация, разгледайте подробно сайта ни h2booster.com. При нас ще откриете много съвети за спорт, възстановяване и хидратация. В следващото видео ще продължим да ви запознаваме с научния прогрес по темата, така че не го пропускайте. Очаквайте още много интересни информативни видеа. Абонирайте за нас, следвайте ни в Facebook и в Instagram и останете на линия.